Господин Владимиров, кој печали политички поени сега на изборите на темата Македонија? Добар ден на вас и на вашите зрители. За разлика од предишните избори, когато Македонија беше една од основните теми, во момента мисля, че това е един отчаян опит на един од политическите играчи, който изгря на политическия небосклон, но също така и залезе, говоря за партията на Слави Трифонов, да натрупа малко точки на гърба на взаимоотношенията между България и Македония, но мисля, че този опит няма да бъде успешен и Слави Трифонов няма да получи повече гласове, говорейки и коментирайки по темата за взаимоотношенията между двете държави. А што е со останатите партии? Колко ја спомнуваат темата Македонија со оглед на тоа дека добивме прва политичка меѓувладина, но се чекаат уставни измени? Аз мисля, че в тази кампания Македония няма да бъде от основните теми и мисля, че това е добър знак, че сме се върнали към нормалните взаимоотношения, а не в взаимоотношенията, в които има тензии, напрежения, обиди и двата народа гледат с малко по-особено внимание и отношение към темата за взаимоотношенията. Мисля, че в момента основните теми на българската политика са енергийната криза и войната в Украина и отношенията и позициите на българските партии именно основно по темата войната в Украина, тъй като знаем, че в България има много силни русофилски настроения след населението и на практика отношението на партиите по този ключов проблем за европейската и световната сигурност е сред основните теми на разговор в предстоящите избори. Да. Какви резултати се очекуваат од изборите кои ќе се случат на 2 октомври? Бугарија веќе ми се чини дека е изморана од избори. Имате политичка криза веќе подолг временски период. Меѓутоа, какви резултати очекувате? Кој ќе формира влада? Абсолютно съм съгласен с вашия въпрос и с тезите в него. За съжаление, отиваме на четвърти избори в рамките на 2 години, което при всички случаи не е добре за България и за българската държава и политика. Предполагам, че предстоящите избори на 2 октомври ще повторят резултатите с малка или по-голяма степен, 1-2% от предишните избори. И единствените два въпроса са дали две от по-малките партии ще успеят да прескочат 4%-ната бариера. Но ключовия въпрос е как и по какъв начин ще има възможност на базата от резултатите на изборите за съставяне на правителство, защото в тези безпрецедентни условия и кризи, в които се намираме и България, и Северна Македония, и Европа, последното нещо, което бих пожелал и на най-големия си враг, е да е без правителство. Така че много трудно България ще състави правителство, но не казвам, че е невъзможно и се надявам, че българските политици ще намерят в себе си сили и разум да поставят интересите на страната, а оттам и на региона, защото знаете, че енергийната сигурност на Западните Балкани зависи почти изцяло от България и българската енергетика. България е най-големият износител на енергия по посока и на Македония, и на Косово, и на Албания, така че и на Гърция включително. Така че от резултатите от изборите те ще рефлектират и върху предстоящата трудна зима за всички държави на Балканите. Ако резултатите од изборите се слични како минатиот пат, тоа значи дека повторно партијата на Петков би ги добила изборите или какви коалиции би можело да има? Што се очекува? Со кој би коалицирал со оглед на неуспехот со има таков народ? Със сигурност единият сигурен партньор в подобна коалиция е Демократична България, които бяха част и от предишното правителство. Позициите на двете партии, на двете формации са доста близки, те са проевропейски, пронатовски и така нататък. Въпросът е, че каквито и да бъдат резултатите от изборите, гласовете няма да стигнат за мнозинство в Българското народно събрание. От тук идват няколко варианта.
да се намери трети партньор в лицето на БСП, както беше Българската социалистическа партия, както остана миналия път, или такива гласове има доста в България и в Европа, да се направи проевропейско, проатлантическо мнозинство с партията на Бойко Борисов, в което Бойко Борисов да не участва. Тоест, Бойко Борисов да направи крачка назад, да се оттегли от реалната политика и да даде път на по-младите политици в ГЕРБ, които да седнат на масата за преговори с Петков и да намерят възможността да направят правителство по приоритети. А приоритетите са ясни. Влизане на България в еврозоната, влизане на България в шенгенското пространство и превъоръжаване ударно на българската армия, която за съжаление към настоящия момент не отговаря на очакванията и най-вече съобразно войната в Украина.